Здравейте! Днес сме решили кухнята да мирише на Коледа и за целта ще направим коледни бисквитки с джинджифил и канела и малко карамфил. Сашо сега ще каже точните пропорции. Ще ни трябва 500 грама брашно, 75 грама захар, около 200 мл мед, течнен, вода около 100 мл, мазнина, ние в случая ще ползваме кокосово масло, 60 мл. Иначе по рецепта е олио. Пак пулвър, канела, половин чайна лъжичка, джинджифил, половин чайна лъжичка и карамфил, половин чайна лъжичка и индийско оръхче. Това не е индийското оръхче, ще го настържим след малко, а тук сме смляли пудра захар и карамфил. Всичко слагаме тук и смесваме сухите съставки. И сега ни остава само да сложим индийско оръхче. Слагаме индийското оръхче. Слагаме, това е меда с кокосовото масло и водата. 100 мл. Вода, 60 мл кокосово масло и меда е 200 грама, като по рецепта е 150, но ние решихме нашите бисквитки да са по-сладки. Слагаме малко от кората на мандаринка, като предварително сме накиснали малко вода и сода, бикарбонат, за да изчистим възможно най-добре от някакви вредни неща, които има по кората. Слагаме съвсем малко за аромат. Това е предостатъчно. Слагаме и малко какао, около 20 грама. За цвят и аромат. За цвят и аромат. Ето така ни изглежда тестото. Ще го оставим за 15 минутки да се съединят съставките и после ще го с точилка ще го разточиме на тънък пласт и ще го нарежем на малки бисквитки.